Един ден мъж реши да пътува с кораб с приятелите си, когато по средата на пътешествието им кораба започна да потъва. Всички се удавиха, освен този мъж, който успя да достигне до малък остров. Там той построи колиба от слама, оцелявайки на плодове и билки. Седмици минаваха, отчаянието нарастваше. Всяка нощ той запалваше огън за топлина. Една нощ беше събуден от огромна жега. Това беше неговата колиба от слама, която се беше запалила. Той проливаше сълзи, обвинявайки Бог, като извика: Господи, какво съм ти сторил, че ме наказваш така? Отдели ме от моето семейство и от всички мои приятели. Защо си толкова жесток спрямо мен? Но на зазоряване кораб пристигна на острова. Той се затича директно към капитана и го попита: Капитане, как стигнахте до тук? Капитанът отговори: През нощта видяхме огън и помислихме, че сте използвали огъня, за да ни помогнете да ви намерим. Мъжът заплака, падна на колене и помоли Бог за прошка, след което се качи на кораба и се върна обратно при семейството си. Моралът на историята е, че Бог ни напътства дори когато пътят изглежда неясен. Той ни учи, че вярата и надеждата са наши светилници в тъмнината. Ако си изгледал видеото до тук, напиши Амин в коментарите и сподели това видео с някой друг.